Активирай в БНТ Нюз, чуй новините и нашият робот ще ти прочете новините, докато си зает с друго. Свали БНТ Нюз. Политическо напрежение и днес, след като Мария Гавриел предложи кабинет, който не е съгласуван с ППДБ. Връщам мандата с пълно. И ще прочета състава на правителството, което предлагам. Няма подписи от страна на Продължаваме промяната, Демократична България. Новият български патриарх ще бъде избран на 30 юни, реши Светият Синод. Екстрадират утре Рангел Бизюрев, обвинен за убийството на Митко Цалапица. Това са късните новини по света у нас. Аз съм Роман Йовчев. Здравейте! Папката с изпълнения мандат за кабинет с премиер Мария Габриел вече е в ръцете на президента, но стана ясно, че проекто кабинетът няма одобрението на ППДБ и на предложените от квотата за министри. Малко след 16 часа днес в президентството се яви само преговорния екип на ГЕРБ СДС. Конституционната процедура беше задействана с получената от президента папка с имената за министри и президентът Румен Радев подписа указ, с който предлага на 49-то Народно събрание да избере за министър-председател кандидата, предложен от първата по численост парламентарна група. Точката с гласуването на проекто състава на кабинета е в програмата на работа на парламента утре. 28 часа след като Мария Габриел получи първия мандат, тя се върна на Дондуков 2 и представи структура и състав на правителство. В проекто кабинета Мария Габриел е премиер и министър на външните работи. Николай Денков, вице-премиер по европейските въпроси. Сред новите имена в досегашния кабинет има 4 политически фигури от ГЕРБ. Христо Гаджев за министър на отбраната, Ивелина Василева за министър на околната среда, Росен Желязков за министър на иновациите, Жечо Станков за министър на енергетиката. Нови имена са също. Катя Панева за министър на здравеопазването и Валентин Мундров за министър на електронното управление. Предлага да запазят местата си Асен Василев за министър на финансите, Калин Стоянов на МВР, Андрей Цеков на регионалното развитие, Иванка Шалапатова на социалното министерство, Атанас Славов на правосъдното министерство, Галин Цоков на министерството на образованието, Кръстю Кръстев за министър на културата, Кирил Вътев за министерството на земеделието, Георги Гвоздейков за министър на транспорта, Богдан Богданов за икономиката, Зарица Динкова за туризма и Димитър Илиев за спорта. Мария Габриел се мотивира, че България не може да бъде изправена пред избори отново, а има нужда от редовно правителство. Искам да споделя, че по време на преговорите стана ясно, че имаме текст на споразумение, в който ние от ГЕРБ СДС и ППДБ различия по отношение на реформите в съдебната система, регулаторите, борбата с корупцията нямаме. Приоритетите на българските граждани, икономическата, социалната сфера, регионите са също толкова важни, колкото и темите, свързани с съдебната система, регулаторите и борбата с корупцията. И след като казах това, се връщам на стабилността. Осъзнавам колко голяма е отговорността пред мен. Осъзнавам колко важно е за България да има стабилно правителство. Заради това връщам мандата изпълнен. Още днес ще издам указ и ще изпратя вашето предложение в Народното събрание, където вече да бъде разгледано и гласувано. Пред медиите Рая Назарян каза, че вчера Христо Иванов е одобрил споразумението. Споразумението вчера в 18 часа беше одобрено от господин Христо Иванов. След половин час, след като беше подписано вече от госпожа Габриел, останалите лидери от коалицията отказаха да го подпишат. Габриел каза, че при гласуването ще разчита на всички парламентарни групи, които поставят националните интереси над всичко. От ППДБ определиха действията на ГЕРБ като безпрецедентна подмяна в българската конституционна и политическа история. От коалицията призоваха президентът да оттегли указа си за гласуване на предложения от Мария Габриел кабинет. От Продължаваме промяната, Демократична България бламираха предложения състав на Министерски съвет. Първо, предложения състав на проекто кабинета днес в папката, представена на президента,
не е съгласуван с преговорния екип на Продължаваме промяната Демократична България. С други думи, това е проекто състав на ГЕРБ СДС, без да е съгласуван с нас. Второ, немалка част от номинираните за министри не са давали съгласието си да участват в такъв кабинет. Включително и аз никога не съм се съгласявал да участвам в кабинет с този състав. При това положение аз съм подготвил декларация, с която заявявам, че не искам да бъда номиниран в състава на този министерски съвет. И оттеглиха доверието си от Мария Габриел и ГЕРБ СДС. Тя днес показа, че няма качествата да бъде премиер. За да бъдеш премиер, трябва да имаш базов интегритет, трябва да имаш смелост, лидерски умения и да не се навеждаш. За нея ми е... Жал ме е за нея. За господин Борисов, за него ме е срам. Защото всичките тези дни той не се появи нито за ден да преговаря с нас. Не дигаше телефоните. Нямаше го. Той използва 4 жени, криейки се зад тях. От ППДБ се обърнаха с апел към президента да изтегли указа, а председателят на Народното събрание да не го подлага на гласуване. Господин президент, половината от хората, които са посочени от вас като кандидати за министри, не са давали съгласие за това. При това положение има риск да участвате в нарушаване на Конституцията. Призоваваме ви, оттеглете си указа. И повдигнаха завесата за причината, довела до разрива в отношенията. Госпожа Габриел вече не е част от решението, а е част от проблема. Може би най-новото и най-красивото лице на мафията в България. Най-накрая господин Тевски и господин Борисов успяха да постигнат своето. Взривиха всичко. Защото не бяха съгласни. Господин Тевски не е съгласен. Да позволи ясно и документално да стане очевидно за всички, че той няма право на първа брачна нощ за формирането на органите на съдебната власт. На първо място наблюдаваме тежко нарушение на Конституцията. Връщането на проучвателния мандат с имена на министри, кандидати за министри, които не са дали своето съгласие, каквито сме ние тук с колегите, е тежко нарушение на конституционния модел и на конституционната процедура. Останалите министри на коалицията, включително и тези, които не са участвали досега в кабинета, също декларираха отказ. Бях номинирана за министър на здравеопазването. Моите уважения към госпожа Мария Габриел, която лично не познавам, която не е разговаряла с мен, така няма как да се спечели доверие. Затова аз също оттеглям своята номинация за министър на здравеопазването. От ППДБ подчертаха, че името на Тодор Тагарев не е било обсъждано нито веднъж в преговорите. Тази вечер стана ясно, че президентът няма да оттегли указа си. От пресекретарията на Държавния глас съобщиха, че в съответствие с Конституцията при получен изпълнен проучвателен мандат за съставяне на кабинет, президентът издава указ, с който предлага на парламента да избере за премиер кандидата, предложен от съответната парламентарна група. Указът член 99 няма отношение към структурата и към състава на Министерския съвет, а тяхното предлагане за гласуване от парламента е отговорност на кандидата за министър-председател, пишат още от прес-секретарията на държавния глава. Преподавателят по конституционно право, доцент Наталия Киселова, коментира в предаването референдум казуса с предложения проекто кабинет и последвалите откази от номинираните за министри. Според нея, вече на ход е не президентството, а Народното събрание. Доцент Киселова обясни, че няма конкретен срок за гласуване на състава на Министерския съвет, но единствената причина да не се стигне до това е в парламента е ако самата Мария Габриел се оттегли. След като госпожа Габриел вече е заявила пред президента, че според нея мандата е изпълнен, тя трябва да убеди Народното събрание, че предложени от нея състав на правителство следва да бъде избран. И че хората, които тя номинира, са съгласни. Аз се учудвам защо първо юристи поддържат, че президента може да си оттегли указа, след като там процедурата е приключила. След това се очудвам, че
кандидат-министри заявяват на президента, че не са съгласни. Това е преценка, която трябва да направи Народното събрание. Сега, дали може да се промени предложения състав на правителство при 20-членен състав на Министерски съвет? Да променяте 11 имена е доста смело усилие. Сигурно е възможно, но това ще покаже, че всъщност подменя се като цяло усилието, което досега е правено. И според мен към момента мандата е неизпълнен. И още от деня. Новият български патриарх ще бъде избран на 30 юни, реши Светият Синод. Преди това на 2 юни ще има избори за делегати, а на 20 ще бъде определена тройката, от която ще се избира патриарх. Обаче е сигурно една от най-активно спряганите кандидатури за патриарх, тази на Пловдивския митрополит Николай, беше оттеглена. Врачанският митрополит Григорий ще бъде наместник-председател на Българската православна църква до избора на нов патриарх. По всичко изглежда, че намалява от 9 на 8 броя на митрополитите, които имат право да бъдат избрани за патриарх. Късно вчера пловдивският митрополит Николай обяви, че не желае и няма да приеме да бъде включван като кандидат за патриарх заради агресията срещу него. Той се възмути от, цитирам, медийните интриги и инсинуации около наследяването на патриаршеския престол и обяви, че се води война срещу вярата и църквата. Каза, че експерти в кавички, сред които агенти на държавна сигурност, са започнали както през 2013 отново да кадруват следващия български патриарх. Днес митрополит Киприан обясни, че решението на митрополит Николай е окончателно. Всеки има свободна воля, това е негово лично желание и негово виждане, което беше представено в заседание на Светия Синод съответно. Но ако някой го номинира по-късно, може би той да се откаже. Да се номинира, тъй като вече той е дал той се даде отвод от патриаршеския престол. Всеки има свободна воля, някой поради възраст, други поради заболяване, все пак има воля. И това е окончателно, да кажа. Кое? Че митрополит Николай няма да участва в избор. Той го заяви писменно и го потвърди в Светия Синод. Митрополит Антоний пък подкрепи митрополит Николай, като каза, че го познава отдавна, бил му е викари и сега се вижда какво е направил в Пловдивската епархия с твърда вяра и любов. Той изказва това свое разочарование, което вижда в онези, които като чили из ръцете им се използва Българската православна църква. Това са хората на държавна сигурност, които се опитваха през годините назад във времето да манипулират, да държат в своите ръце Българската православна църква и които в момента виждаме техните лица по екраните на нашите родни медии, които говорят като чили, изкарват своите страхове напред и ги вменяват на нашия народ. Едва ли не, нали, ако Пловдивският митрополит Николай стане български патриарх, църквата какво ли ще се случи с нея? Можеше да бъде подходящ, но зависи и от другите, които биха се явили. Щом е оттеглил кандидатурата си, най-вероятно го е почувствал, че така трябва да стане. Причините само той ги знае. Аз във всеки митрополит намирам, че е достоен човек. И щом се оттегля, това показва, че той е още по-достоен. Днес само за около половин час изпълно единодушие Светият Синод реши. За наместник-председател на Светия Синод на Българската православна църква, Българска патриаршия, единодушно бе избран негово високо преосвещенство врачански митрополит Григорий. А Софийска епархия кой ще управлява? Наместник-председател на Светия Синод, който ще изпълнява задълженията и на Софийския митрополит. Преди 11 години след смъртта на патриарх Максим, наместник-председател беше вече покойния варненски митрополит Кирил, а Софийска епархия управляваше пловдивския митрополит Николай. Тоест постът беше разделен на две. Врачанският митрополит Григорий беше избран за митрополит преди 7 години. Преди това беше викарий на патриарх Максим и игумен на Троянския манастир. Завършил е Богословския факултет на Атинския университет. Наскоро заедно с митрополит Йоан се извини, че е гласувал за спорната наредба на синода за избор на митрополити. До 4 месеца митрополит Григорий трябва да организира Църковно-народния събор, на който от трима кандидати ще се избере един. Трима митрополити не могат да бъдат избрани, защото нямат 50 години. Един няма 5 години на поста. Сливенски митрополит ще бъде избран, но той не може да бъде кандидат за патриарх, най-малкото, защото няма да има 5 години на поста. Епархийският избор ще бъде на 19 май, а митрополитите ще гласуват на 26 май.
Утре Рангел Бизюрев ще бъде екстрадиран в България, съобщиха от Пловдивската прокуратура. Той обвиняем за убийството на 24-годишния Митко Цалапица, но се укриваше извън страната. Бизюрев беше задържан в Дания и връщането му на българските власти трябва да ускори процеса, защото неговите показания са ключови. Рангел Бизюрев ще бъде конвоиран в България с полет през Мюнхен. Самолетът каца на летище София в 22:45. След това мъжът ще бъде отведен в столичния следствен арест, а на следващия ден ще бъде конвоиран в Пловдив. За нас е важно това, което Рангел ще изнесе като данни за това какво се е случило в нощта на 20 юли и дали е участвал само той в убийството на Митко или има и други участници. Кои други хора са били там, да видим дали са разпитани те като свидетели. В качеството му на обвиняем, Бизюрев ще има възможност да даде обяснение по разследването на убийството. По другото дело за лично укривателство срещу близнаците Борисов и Валентин Динкови, най-вероятно той ще бъде призован като свидетел. Близките на убития мъж смятат, че неговите показания могат да променят обвинението на братята. Нека чуем неговата версия. Това е което ние очакваме. Искаме да знаем кой и защо уби Митко. Въпреки че 8 месеца вече изминаха, така не сме прочели тройно съдебно медицинската експертиза от кой е починал. Дали е бил заровен жив, дали е бил отрепан, дали в колата е починал, можем само да гадаем. Макар и отначало започващото дело при смяна на съдията, показанията на Рангел са много нужни. Делото срещу близнаците започна на 25 ноември и вече 3 пъти беше отлагано. На 26 март ще има ново заседание с нов съдия, тъй като предишният напусна системата. От света. Засилва се натискът прямо Израел да не провежда сухопътна офанзива в Рафа. Израелските удари срещу южния град обаче продължават. През изминалата нощ са били убити 14 души, по данни на здравните власти в Газа. Междувременно израелската армия проведе мащабна операция срещу най-голямата болница в Газа и съобщи за десетки ликвидирани бойци. Сред тях е заместник ръководителят на военното крило на Хамас Марлан Иса. Той е третият човек в редиците на групировката и най-високопоставеният командир, убит от началото на войната. Подобно на мистериозния лидер на военното крило Мохамед Дейв, Иса също няколко пъти е оцелявал при опити за покушения. Стотици палестинци бягат на юг след мащабната израелска операция в болницата Ал-Шифа в Газа. Контролираните от Хамас здравни власти съобщават за десетки убити и ранени, повечето от които цивилни граждани. Дойдоха изведнъж, просто изведнъж. Нямаше съпротива, нищо. Отведоха мъжете. Израелската армия разпространи кадри, на които се виждат открити в болничните стаи пари, оръжия и експлозиви. По време на операцията арестувахме повече от 200 заподозрени терористи, които се разпитват. Ликвидирахме над 20 терористи в болничния комплекс. Израел не се отказва и от намеренията си да штурмува препълнения с бежанци южен град Рафа, въпреки призивите, включително от ключови партньори като Съединените щати, да не го прави. Лидерът на мнозинството в Сената, демократът Чак Шумър, остро разкритикува Нетаняху за войната в Газа и призова Израел да проведе нови избори. Премиерът Нетаняху разговаря по телефона с президента Байден за първи път от месец. Обсъдихме последното развитие около войната, включително ангажимента на Израел да постигне военните си цели, елиминиране на Хамас, освобождаване на всички заложници и гарантиране, че Газа никога повече няма да представлява заплаха за Израел, като същевременно предоставяме необходимата хуманитарна помощ, която ще помогне за постигането на тези цели. Нетаняху се е съгласил да изпрати екип във Вашингтон, който да обсъди с администрацията на Байден плановете си за Рафа. Американският президент е заявил, че операция там ще бъде грешка. Повече от 1 милион души са намерили убежище в Рафа. Те са бягали от град Газа към Хан Юнис и накрая в Рафа. Няма къде да отидат. Преди поредната си близкоисточна обиколка, държавният секретар Антони Блинкен изрази надежда да бъде договорено примирие и предупреди. 100% от населението на Газа е в ситуация на сериозна хранителна несигурност. За първи път цяло едно население е класифицирано по този начин. Вчера в Доха започнаха нови преговори за прекратяване на огъня в ивицата Газа и освобождаване на заложници с участието на директора на Мосад Давид Барнея.
И за финал, президентът Румен Радев награди посланника на Република Турция у нас Айлин Секискиок с орден Мадърски конник първа степен. Дипломатът получи висшето държавно отличие за своите заслуги за укрепването и развитието на отношенията между двете страни, преди да отпътува от нашата страна. Церемония, в която благодарностите за личните заслуги, заради които двустранните отношения са на най-високо ниво, се открояваха пред протоколната любезност. Конкретните примери бяха срещите между президентите на България и Турция, новите ленти за преминаване и новата лаборатория на граничния пункт Капитан Андреево, достъпът на България до терминалите за втечнен газ в Турция, новата ЖП линия между двете страни, рекордният стокообмен и редицата съвместни инициативи в рамките на НАТО. COVID-19, енергийната криза, войната на Русия срещу Украина ни подтикнаха да преосмислим понятията добросъседство, взаимопомощ, съпричастност и солидарност. И мога да споделя, че именно през последните години, благодарение на вашите активни усилия и позиция, се активизираха отношенията на високо и най-високо политическо ниво. Посланник Секискиок направи паралел с мисията на основателя на Турската република Кемал Ататюрк у нас и подчерта, че България и Турция винаги са се подкрепяли в трудни моменти. Няма да забравя, господин президент, когато на 6 февруари вие ми се обадихте в 8 сутринта. Бях в шок от това, което видях по телевизията след земетресението в Турция. А вие ми казахте: скъпа Айлин, България е до Турция. Със своето присъствие в президентството знаци носиха и гостите на церемонията. Сред тях бяха бившият председател на ДПС Мустафа Карадая, посланникът на САЩ Кенет Мертън, главният мюфтия доктор Мустафа Хаджи. Новините в развитие следете и на сайта ни bnetnews.bg. Хубава нощ! Избери в БНТ Нюс за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюс.